Human Beats. Минах по темия с бляко, не стигнах до този сайфър. Странни неща намерих усвено на райдър. Не беше лесно, дадох всичко, после хвърих зара. Името хладно с ваксината, Айко стана. Понеже това е мейн топика за 20-та година. Без заличен дохода и стана грозна картина. Освободен е затворник от дементори. Трима са прозорен до стая спяна и предизвика лавина. Или разбранат мълцина, но не е. Опустошаваме всичко с коса по-малко от манипуляция. Чичко тривичко, състо на границата между първично лирично. След тестовете в колайдера няма нищо мистично. И пак заемам се лично, където искам отстранявам проблем. Дали ще имам времето да видя други вселени. Мани Гостон Хенч в БГ е пълно с домени. И със Самсон едновременно Херкулес и Аполон. Газят галери, триери, виждам платна на галеон. Минах морени и прери, стигнах целта си в атом. На Хилендарски и Врачански, там е вечният дом. И със Самсон едновременно Херкулес и Аполон. Газят галери, триери, виждам платна на галеон. Минах морени и прери, стигнах целта си в атом. На Хилендарски и Врачански, там е вечният дом. Какво като можем да четем, ако не мислим кой е вътре? Как отрязаните китки се наместват между буквите? Какво като информацията ни залива от всякъде? Безкритично да мислим за истинността, но не. Ще дойдат времена и да ще спрът за мунда пресета. Не вежи купала, хващат издателство просвета. Разбирай, няма губарте или ще пишат поми. Дори фоловник овчези не заслужаваме да гнием. От Стара Варна до Монтана спием. Мемцата е ясна да се пусна от Огоста до Калето на Берковица. Какво са 6K години история за Котловица? Бич, казах от Варна до Монтана спием. Мем посока Варна и севера и запада не ще потъне в забрава. Нова слава, мечта на рода на хана. Основа снопа от съчки не се дава. Губим време и взираме се в синия екран. А дали ще помним после битката при Ихтиман? И дали ще можем времето да мерим с кантари? Или ще стане загадка като Акропол в Ливан? Който камък да обърне ще записва в мемуарите. И не само имена на улици са генералите. На техните гърди тежат медалите. Увисват и натискат. Записано в студио Исток. Лица, сторо за ударението на Котловица. Real Beat. Салют за Nature of Progress 2021. Студио Исток. Human Beat.